Треньорка на Биляна Проданова. 19 годишна от ССК. Със Светослава е от 10 годишна възраст. Гимнастичка с присъствие и характер. В 2006 година Европейско първенство за девойки, сребърен медал, 2009 сребро и бронз в Корбеесон на турнир за Световната купа, последван от една жестока травма на коляното, след която много спортисти не биха и помислили за завръщане. Биляна се завърна след година и половина и вече навлиза в една великолепна форма. Това е нужно, защото на България е нужна втора олимпийска квота. Това ще се реши в Монпелие след месец. Казвам втора олимпийска квота, като приемам зададеност, че Силвия Митева ще бъде на обичайната си висота. Силвия ще видим малко по-късно в това състезание.